Това момче се казва, обърни се е буклук. Кирил. Здрасти, Радо. Да, това момче се казва Жорко. Кажи здрасти. Здрасти. Его да е браче да лудия Макс, де ти разправя за него как ги бе тук селото. Да го е Бога за. Его да е телефона на Жоро, той се казва Сони Ериксон. Его да е другото момче Красио. Най-свестния. Сега ще я покажа гаджето на лудия. И това е Пенка. Гаджето на лудия Макс. Пък е това в момента е той. Е най-хубавия. А днес ще покажем мекарскоро уроки. Как са пали як. Просто. И кой пали? Диан. Излага. Лудия, ма. Сега ще покажем реката мекарище. Крив едно. Обратно го обърни, ма. Защото иначе и са чете едно в 3. Пусти камера да се каже това. Не може да вижда реката, виждаш ли камън? Да я покажем тръстиката, дами и господа. О, какво е страшно тук, копелета. Да, бе. Това е лудото, бе. Ние сме много ебани. Страхотно е. Край брега на реката. Морето се носят пиянски викове. Ариана! Ариана! Бирата на моя живот. Червено вино с нощи пих и капка не остана. По устните ми щом гори целувката на Ариана. Кажи кубети, бе. Кубети. Забира. Кубети, хуй. Аз вече се съвличам, не знам, аз вече стана горещо да ми става. Его да е Радо Кинг. Нямаш пари за бяло. Значи харека, чума мас първо. Его да е. Ето хай. Ни буни его да е. Само ще гледаш, няма да ти купя да пушиш. Чакай малко да отворя. Покажи му как се пуши, Красио. Той клип ще остане, само в Италия ще го гледат, не тук. Вижди ли, така ще отваряш. Обръщаш? Excuse me! Обръщай, бе. Do you have a Не, car? няма смисъл. A car? Avete l'accendino. Avete l'accendino. Дай пак. Мокарино. Дай пак. Avete l'accendino. Да, бе. Да, бе, да, бе. Къде Кой ще им даде огънче за Бога? Ей, Господ по дяволите. Къде го? Плат. В хола за дивана. Дих само из това. Айде да го иба някой аз. Покажи му как се правят кръгчета. Не може. Няма за лъчета, за лъчета. Давай, давай. Давай, бе. Дайде. Мана жаха. Може, има вятър, бе. Да, бе, вятър има. Хуй в огъня има.